всички. Радвам се, че имаме тази радост и привилегия отново да бъдем в Божия храм сред братите и сестрите, където е радост, където е наслада, където е мир, защото Той е тук. Нещо да се разбираме и не с други. Някой път, нека се признаем, нещата не вървят толкова гладко, но има нещо, което носи мир между нас и това е връзката на Святия Дух със всеки един от нас. И там е животен. Там е абсолютно всяка една част от нашето естество. Ако спомните, спомните ли си всъщност за какво говорих миналия път? Ще ви напомня, говорих за едно странно семейство на вярата. На Авраам и Сара. Как да кажем, те са патриарсите на вярата. Оттам започна всичко и ние сме чада на Авраам, казва апостол Павел, ако сме повярвали в Бог. Което означава, че тази история е и твоя, и моя история. Което означава, че когато четеш Словото, ти не четеш за историята на еврейския народ, а тази история върви преди еврейския народ. Отива до самото творение. Това е твоята и моята история. Това е твоята и моята истина. Това е твоята и моята надежда. Затова четеш си Словото. Това е нещо, което Бог е заложил да бъде реално, както тогава, преди колкото хиляди години, така и днес, 2024-та, за тебе и за мен. И Бог ни го е срам да опише странностите, кривините във всяко едно от неговите чада, които са описани в тази история. Точно както Бог ни го е срам да работи с тебе, въпреки твоите кривини, въпреки твоите странности, въпреки твоите падения, въпреки твоите изпитания, изкушения и всякакви такива работи, Бог не го е срам от тебе. Той те е възлюбил. Той е дал сина си за тебе. И не знам дали осъзнаваме каква величина на връзка с Бог имаме ние. Бог за нас е не само един, който е всесилен, всемощен, всевластен, всезнаеш, все. Бог е един, който не е възлюбил. Възлюбил е тебе, възлюбил е мене с безкрайна, безусловна любов. И причината ние да имаме тая връзка с него и той да ни държи е защото ни обича. И по-голяма радост от това няма да осъзнаеш, че си възлюбен, ама истински възлюбен. И за да покаже, че Бог ни обича, той дава своя син в своя си за тебе и за мене. Не дава маймуна, не дава някой живот. Нали, ако има една говореща маймуна, говореща Божиите истини, аз съм сигурен, че много от нас ще излязат от църквата и ще разцъфтят тая маймуна. Що? Защото има нещо сладко в ефектното, в това зрелищното. Обаче Бог казва, не, аз работя с сърцето ти, аз не работя само с емоциите ти. Аз искам, не да се чувстваш по-добре, искам да те направя по-добър. Единственият начин, който Бог избира да направи това, е да даде сина си за тебе и за мен. И това е най-невероятна благодат, една невероятна радост за твоя и за моя живот. Когато говорих миналия път за семейство на вярата, обърнахме, че в текста, който прочетахме, има четири неща, говорещи за начинът, по който това семейство се доверява на Бог. Първото беше, Бог казва на Авраам, ставай и тръгвай в земята, която ще ти покажа. И текстът казва, с вяра, Авраам тръгна, стана за земя, която не знаеше къде отива. И когато отиде на земята, която Бог му каза, това е земята, която ще дам на тебе, на синовете ти, във всички поколения ще бъде твоя. Текстът казва, Авраам не си построи къща, а живя в палатка, временно пребиваване. Защо? Защото очакваше града с вечни основи. За тебе и за мен, ми брат, кой се е строи, Исус се обещава, че строи едно имение в неговото царство. Дали апартамент, дали е едностаен, дали е простаен, дали е десестаен, няма значение, ти си в неговото присъствие, в присъствието на този, който ти е възлюбил и той каза, отивам да приготвя това място, да за всеки един от нас, устоявайки до край, видихи верен на Бог, има на небето едно място с една табелка, където пише твоето и моето име. И не е важно какъв е, какво е, а къде е.
света в днешно време е разбрал, че не е важно какъв апартамент, а важно е къде се намира апартамента. Ако отидеш по брокер, цената не варира толкова дали едностаен или петстаен, колкото къде се намира едностаен или петстаен. Някой път едностаен на центъра, на най-хубавото място или с гледка е много по-скъп от 10 стаен някъде за време. Бог за теб и за мене ни приготвя място на най-хубавата локация в неговото присъствие. В място, където няма смърт, в място, където няма болест, в място, където няма мъка, в място, където няма сълзи, каква по-хубава локация от това. И един ъгъл да ти даде, ти отиваш там с пълна радост, защото е там. И по-хубаво място от това да си там, където Бог е, няма. Второто нещо, на което обърнахме внимание, е, че те се довериха на обещанието. Бог каза на Авраам, другата година по това време Сара ще роди. Тя е на 90, той е на 99. Текста изрично казва, че е минало времето за раждане. Сара казва, че господарът е със сухрен. Книгата Евреи текста казва, че той е бил на умиране. И въпреки това, във вярата на Божието обещание, текста казва, Сара придоби сила да зачене като смет на верен този, който даде обещанието. И сигурно е казва, Авраам е слънце мое. Бог даде това обещание. Нека да пробваме неомо дете. Като сметна за време този, който даде обещанието. Днес отиваме в други две измерения на странното семейство на вярата. И за тази част ще отмоля да се изправим в уважение към Божието Слово, да прочетем стиховете. Ако имате Библия, може да ги намерите в Евреи, глава 11. Ще прочетем от 17 до 22 стих. Ако нямате, може да следите екрана. С вяра Авраам, когато го изпитваше Бог, принесе Исак в жертва. Да, онзи, който беше получил обещанията, принасяше единородния си син. Онзи, за когото беше казано, по Исак ще се намира твоето потомство, като разсъди, че Бог може да възкресява и от мъртвите, откъдето и по един начин на възкресение го получи обратно. С вяра Исак благослови Яков и Исав даже за бъдещите неща. С вяра Яков на умиране благослови всеки от Йосифовите синове и се поклони на Бога, подпирайки се на върха на тоягата си. С вяра Йосиф на умиране спомена за излизането на израелтяните и даде поръчка за костите си. Може да седнете на върха си. Тъй този текст, едно от нещата, които прави впечатление, това е следващият момент на вяра на Авраам и Сара. Това е момента, в който тяхната вяра е изпитана. Значи до този момент те се довериха на Божието Слово, ставаш и тръгваш, без да знаеш къде отиваш. Второто нещо, което те направиха е, довериха се на Божието обещание. Независимо от обстоятелство в твоя живот, Сара другата година ще има син. Независимо от обстоятелства, в кое в мой живот или брат и сестро, Бог ще изпълни обещанията си към теб и към мен. Това нека да сме 100% уверени и до момента на изпит. Кое беше най-голямото обещание, което Бог даде на Авраам? Ще имаш син. И този син ще бъде и мой син. И този син от него така ще произлезе нещо, че ще се благослови целия свят и ето ние сме наследници на наследника на Авраам, Господ Исус Христос. И ние се радваме в същото спасение, което се радва Авраам, защото Авраам повярва и Господ му изчете за праведност. Ако тръгнеш Авраам да си мери делата, какво правише, Авраам ще се загуби спасение. Ако ти и аз трябва чрез дела да се спасяваме, никога няма да го успеем. Ако трябва чрез дела да добавяме към спасението си, ще го загубим. Нашето спасение, благодат от Господа, осъзнавайки неговата любов, осъзнавайки неговата грижа и това нещо ни дава чувството на любов, обич и купнеш към Божиите неща. Ние наказанието не е страха. Ние не робуваме на страха.
Ние сме дете на Бог. На Бог. И тук, като чета текста, ми става много интересно с вяра. Авраам, като го изпитваше Бог, принесе Исак в жертва. Да, онзи, който беше получил обещанията, принасяше, тук в текста пише единородния син, но когато аз го чета, си казвам, обещанието на Авраам беше Исак и от него да дойде това благословение. И може би, нека за момент да го прочетем така, онзи, който беше получил обещанията, принасяше обещанието в жертва. И това ще видим след малко, е страхотен изпит на вяра. От какво е направен Авраам? От емоции, от чувства или от нещо друго? И аз искам да ви кажа, че е нещо друго, защото фразата, която се използва, е много интересна. Като разсъди. Твоята и моята вяра не е основана на емоции, не е основана на чувства, а на разсъждение. Има битка. И тук Авраам със сигурност е имал битка. Обаче, кое надделява? Вярата му в Бога. Доверието, което има в Бога. До този момент Бог създаде три кризи в живота на Авраам. Първата беше ставай и тръгвай. Къде Господи? Аз ще ти кажа, когато стигнеш. Ама колко храна да взема, колко дрехи да взема, колко лекарства да взема и всички тия работи. Няма. Ставаш и тръгваш и не се доверяваш. Това е първата криза. Представете си днес към Бог да ви го каже. Ставаш и тръгваш. Забравяш училище, забравяш университет, забравяш работа, забравяш пенсия, забравяш удобен живот, забравяш телевизия, забравяш сериали, забравяш абсолютно всичко. Тръгваш да следваш Господа и не знаеш къде отиваш. Ми ако е в Северна Корея, там такива като тебе и мен и християни ги избиват. Ми ако е в Африка, където няма ток. Къде ще включиш телевизора, защото съм сигурен, че си вземете телевизора. Някой от вас поне. Представете ли си каква криза на вяра? И Авраам не е сам. Не е сам. Че има и две мници из цялата си покъщена, из целия си мъв. Той е бил един катун, който е тръгнал. Това е първата криза. Втората криза е Аврааме, че ти имаш син. Исак казал от мен, няма да имаш, отивай при Агар, тя ще даде. И по човешки си оправиха, направиха си син, обаче Бог каза, не, моето обещание е, че от теб и от царя ще има син и ще бъде другата година. Исак се засмя и си каза, такова удоволствие, ще имаме един, удоволствието не беше да има дете, ами другото, за което ми говорим, църквите. Ще ме даде ли Бог такова удоволствие, такава наслада в живота, че съм на стари години и господаря ми, той се е съсупил вече. Обещание, което е по човешки невъзможно да бъде изпълнено. Но чрез вяра, понеже сметна заверен този, който даде обещанието. Идва третия изпит на вяра в техния живот. Аз искам да ви почита текста Битие 22 глава 1 до 3 стих. Бог изпита Авраам, като му каза, Аврааме, и той отговори, ето ме. До тук, ако ви сте Авраам, какво бихте казали? Господ ме доведе до прекрасно място, Господ ми даде жена, Господ ми даде да сме заедно с нея, Господ ми даде дете на 100. Представете ли си, той на 100, тя на 99, как бутат количката на сред народите там. Аврааме, как сте? Това е Исак, това е моя син, това е моята радост, това е моето всичко, това е моята надежда, това е моето бъдеще. Бог обеща, че чрез него ще благослови целия свят, сигурно хората са казали, давай, приказвай си, какво искаш. Ама пък наистина чудо на 100 години, гледай какво направи. Авраам и Сара умират от радост. Исак най-вероятно в историята, която четем вече на 12, 13, 14 години. Вече е тинейджър. Вече почва да се режи, вече почва да създава проблеми, вече започва да мисли, че Авраам и Сара са, освен стари, са и глупави, обаче радостта им върви, защото Бог направи чудо и Бог се е доказал, че е чуден, че е верен, че е велик. Те са
седмото небе. И Бог казва Авраме, Авраам казва, ето ме, усхилен души, радост, надежда, утеха. И Бог му казва, чуйте как описва Бог Исак, вземи единствения си син, когато обичаш, сина си Исак, да не вземеш да се объркаш, да търсиш Исмаил. Имаш един син, Исак, единственият ти, и ти го обичаш. Сам Бог нагнетява ситуацията и Авраам си казва, то, че как? Той ми е единственият, той ми е обещаният от Бог. Другото аз си го изкарах, ама това ми е обещание от Бог. Това е възлюбеният, да, всичко давам за него. От него ще дойде благословението за целия свят. И Бог казва, иди в местността Мория и го принеси там в всеизгаряне на един от хълмовете, които ще ви покажа. Ако ви бяхте Авраам, каква ще да бъде ситуацията във вашето сърце? Още Бог като каже Мория, това е място на жертви. Бог казва, отиди на мястото, където се жертва. И Авраам си казва, хубаво, козел, овца, ще намеря факт нещо, теле, то се е невероятен, ще взема най-хубавото, най-хубавото теле, най-хубавите пържали стават от него. Обаче Бог казва, о, не, аз към сина ти. Принеси го там, в всеизгаряне на един от домовете, за които ще ти кажа. Представете ли си Бог да го каже това за вашето дете? Предполагам така някоя сестра или някой брат ще си каже, а Бог да го каже за брат ми, че не говорим друго нещо, за работни неща. Историята става още по-интересна, че и така на сутринта, на следващия ден, Авраам подрани. Ще кажеш, че той човек е бързал да изпълни това нещо. Подрани, осъдал в села Магарито, взе със себе си двама от слугите си и сина си Исак. И като нацепи дърва за всеизгаряне, стана и отиде на мястото, за което Бог беше казал. Какво ли е било в ума на Авраам през това време? Предполагам, осъзнавате кризата, която се поражда в неговия живот. Авраам е можел да си каже, още законът няма, така че мога да го принеса в жертва, защото Стария Завет казва да не принасяш детето си в жертва. Обаче Бог вече беше дал закон да не отнемаш човешки живота. Най-вероятно не е това. Въпросът, който трябва да се вземе, защо Авраам се подчини? Защото беше доста трудно условие. Аз предполагам някои от вас, които имате проблем с във вашите домове, с вашите деца, ако Бог ви каже също, отиди и го принеси в жертва, изведнъж ще кажете, ама аз не ги мразя чак толкова. Всъщност аз ги обичам. И е нещо в характера ми, което не ми дава да се разбирам с тях, но чак толкова. Какво накара Авраам да се подчини? Всъщност текста ни казва, като разсъди, че Бог може да възкресява от мъртвите. Ако обърнем внимание на тая фраза и моментите на вяра до този момент с Авраам, Бог му казва, ставаше тръгваш на едно място, което аз ще ти дам за наследство. Къде? Няма да ти кажа. С кого? Няма да ти кажа. Колко на храна няма, разчиташ изцяло на мен. Авраам тръгва и вижда обещаната земя. Обаче текста ни казва, че Авраам вижда нещо друго. Не строи дом, строи палатка временно. Защото чака нещо вечно и си казва, той Бог е много повече от пръст и камъни и пепел и тия неща, от дървета и храсти и вода и това. Той има нещо друго и текста ни казва, очакваше града с вечни основи, чието архитект и строител е сам Бог. След това Бог каза на Авраам, ще имаш дете в Стария престарява, той е бил замъртвял, казва текста, но Бог се показва верен и има дете. И Авраам почва да разсъждава. Бог каза, че чрез Исак ще се благослови целия свят.
Сега Бог ми казва да принесе Исак в жертва. Обаче Бог винаги изпълнява обещанията си. Следователно, аз разсъждавам, че аз трябва да се подчиня на Бог. Защото е верен. И дори това да означава да принеса сина си в жертва, понеже Бог ми дава обещание, че чрез Исак ще се благослови целия свят, най-вероятно Бог ще възкреси Исак. Това ни казва текста с едно изречение, като разсъди, че Бог може да възкресява мъртвите. Защо Авраам стана толкова рано? Защо Авраам стана толкова бързо? Защо толкова бързо стана изпълнението на тази заповед, която Бог му даде? Защото Авраам виждаше невидимото. А вярата с моите изкладеше даване на твърда увереност. За ние неща, които още обещани са, няма ги, но ти продължаваш да вярваш, защото Той, който ги обещал, е верен да ги изпълни. И ти разсъждаваш, че ако трябва, Бог е отмърт, но ти ще възкреси. Между другото, до този момент нямаме съживяване или възкресяване на човека. Поне е записано в Библията. Тоест възкресяване със сигурност няма. Исус е първият възкресен, другите са съжалени. Те пак са умрели. Каква вярата? Каква криза на вяра? Представете ли си в такъв момент разсъжденията на Авраам за Божията вярност, за Божията това, че той не лъже, че може да се довериш изцяло на него, а не он сега, Господи, що ми даваш това нещо да го правя? Тъмън свикнем с Исак, тъмън минахме през първата фаза на тинейджерството. Господи, купи ми му телефон, купи ми му всичко, сега е доволен, сега е отикнал, сега е това. Господи, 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 лош си, Господи, даваш, изимаш, отнемаш. Ние знаем историята, Авраам отива, Исак обидах. Татко, къде е жертвеното животно? Авраам тръгва и казва Господ, че промисли, предполагам, през сълзи. Отива и стига до момента, в който взима ножа и тръгва да посича сина си. В този момент Господ се намесва, ако си спомняте, и казва, спри. Спри. И текстът обяснява какво всичко това означава, откъдето по един начин на възкресение го получи. Исак беше мъртъв в очите на Авраам. Той трябваше да изпълни това, което Господ е казал. С надеждата, че понеже Бог е верен на обещанията си, Господ ще го възкреси от мъртвите и го получи по начина, по който това нещо стана. Може би се задавам въпроса, какъв е смисъл на това? Защо автора на Еврей го описва това нещо? Никой Бог не го е призовал от този момент нататък да принесе детето си в жертва. И слава Богу. Нека отново да си спомним кое беше Исак. Най-доброто, което Бог даде на Авраам. Той беше подаръкът. Земята Авраам не беше толкова щастлив, колкото Исак. По две причини. Първото е, че е негов. Второто е, че чрез него ще се благослови целия свят. Дали Авраам е разбирал какво означава, не знаем. Исус на едно време казва, вашия отец Авраам видя моя ден на спасение и се възрадва. Тоест, на Авраам по някакъв начин Господ му показа какво ще бъде наследството от Исак, спасителя на света и Авраам и Авраам умряна. Най-големият подарък. Авраам е на 115, ако Исак е на 15. Бутат количката, радост голяма, обаче Авраам осъзнава нещо. Господи, Исак е най-големият ми подарък, който си ми дал.
И въпреки това, Господи, той остава Твой. Не мой. И ако ги видим двамата с Аврам и Сара, как бутат количката и вървят като малък и после като по-голям и как ги плащат за ръка и сигурно го държи в скута си, ще видим горди, радостни, изпълнени с надежда, радост от всякъде и Божието обещание. Исак е подарък към животни. Те го виждат, те живеят с него, те го обвижват, те го възпитават по правия път. Ще кажеш, че са хванали това обещание, обаче от начинът, по който текстът е описан, се оказва, че той е в дланите им, не са го хванали, дланите им са отворени, защото всеки път, когато Аврам се хвали и казва, това е Божието обещание, това е Божието наследство, от него ще дойде благословението на целия свят, чува един глас на неговата съвест, който му казва и Божий е. Преди всичко Исак е Божий. Аврам е идея да стискаш толкова силно, защото той е Божий. Нека да е твой, но с отворени ръце, за да може да бъде на Божие разположение. Това е много важно да го осъзнаем, скъпи приятели. Когато ти и аз започнем да живеем с такава вяра в Бога, ние ще имаме невероятна увереност в живота. Каква е тази вяра? Да знаеш, че всичко, което имаш, принадлежи на него. Да знаеш, че всичко, което имаш, принадлежи на него. Човекът на вяра идва с нещата, които има, но не ги държи стиснато близо до себе си, а ги държи с отворени ръце и обятия, защото казва, всичкото мое е твое. Защото ти си ми го дал. И то е на твое разположение. Има една песен, която пеем доста често, могъща крепост е Бог наш, един от текстовете, един от стих, който казва така, за него цял живот ще дам и скъп и мог. Дам живота си, давам имота си за него, което докато стоим тук в църква и попеем е перфектно страхотен текст, да му вярваште до момента, в който заради него трябва да дадеш бащиния си имот, родовия си имот, не бащиния, той е тварялско корене. Ама наистина да го дадеш. Ей, като ти го взема сърцето ти да го отпусне. А не да се погореш по него. И тук, мили братя, си искам да обърна внимание, преди да продължим да задълбаваме, тук не говорим за безхаберие. Но то всичко е Божие, той да прави каквото си иска. Няма такова нещо. Бог е дал специални насоки. Родител как трябва да се отнася с детето си, защото е дал от Бога. Мъж как трябва да се държи с жена си, защото е дал от Бога. Тя как да се държи с мъжа си, защото е дал от Бога. И основната причина е всичко ти е подарък. Дръж с отговорност. По време на Първата световна война един свещеник укротявал войниците. Там, знаете, при Първата световна е бил голяма леш, защото едните са били по-модерни, другите не са били толкова модерни. За един ден умират 780 000 войника при една битка между Франция и Германия. Един от свещениците във Франция отива да успокоява войниците, защото това е голям мъж, голямо такова. И той казва, Бог е с нас, не се предавайте, Бог е с нас, не се предавайте. Но накрая казва, да, Бог е с нас, но внимавайте барута да не се намокри. Има тази отговорност. Да, тук не говорим за абсолютно безхаберие и тези неща. Това, което Господ ти е дал, ти го обриждаш обаче с отворени длани, защото казваш, всичкото мое е твое и то е на твое разположение в моя живот. И това е огромна криза на вяра за някой от нас. Това е непоносимо дори самата мисъл, която се изговаря в това. Защо?
защото си мислиш, че всичкото твое е твое. Аз с тия ръце, аз с тая сила, аз с тия нерви, аз с тия пари, аз. Докато близките ти казват, не ти искам парите, искам ти вниманието. Не ти искам даровете, искам благата дума, която можеш да кажеш като майка, като баща, като баба, като дядо. Аз съм чул веднъж едни деца, връщат се от баба и дядо, викам, как беше, хубаво ли беше? Хубаво беше, дадаха ни пари и аз казвам, е супер, не е супер. Аз искам да прекарам време с тях. Те си нямат време. Телевизор работи, сериала работи или работят на полето. Все нямат време. Накрая дали там 100 лева, не знам каква е била сумата. Но самото дете усеща, че има нещо. Че иска ласка, иска връзка. Вие, приятели, в момента, в който осъзнаем, че всичкото мое е негово, защото той ми го е дал, и го държим това негово с отворени ръце, винаги готово да бъде за негово разположение, знаете ли колко неврози ще спаси? Колко неврози, притеснения, скандали, караници ще ни спаси и ще ни успокои. И това е много важно, защото живота, в който живеем, е много сложно болезнен. По-голямата част от болките, които имаме, не са някакви видими такива неща, а са нещо подмолно, изтънчено, което идва и отвътрите разяжда. Но да с вяра да знаеш, че всичкото твое е Божие, защото той ти го е дал и той е на негово разположение. Аз няма да го пана, няма да го държа, няма да ни го пусна, а ще бъде винаги на негово разположение и тогава идва радост и така и наслада. И това момент е може би, в който за някой от нас е момента, в който трябва да издигнем нашите деца, не да ги стискаме, не да ги държим до нас, да е на нашия кръв, да е на нашето разбиране, на нашите неща, а да кажем, Господи, тия деца са мои, но са дадени от Тебе. Господи, Ти ги обичаш повече, отколкото аз ги обичам. Предавам ги в Твоите ръце. Всеки ден. Защото нека си признаем, някой път съветите, които даваме, са най-глуповото нещо, което може да се случи на детето. Нещата, с които се съгласяваме, само и само детето да не се чувства виновно и тя работа, когато е сбъркало, накрая се оказва дългосрочен план, че това е най-голямата проклетия, която като родител сме направили върху детето си. Защо? Тото го стискаме, тото го искаме да бъде нашо, мое и тия неща, докато в момента, в който трябва да кажем, Господи, Ти ги обичаш повече, отколкото аз ги обичам, предавам ги в Твоите ръце. Това не означава, че спираш да възпитаваш, не означава, че спираш да обичаш. О, напротив, това е Божие дете. Ти го обичаш, както Бог тебе те е възлюбил. Един-два пъти, че ти се муси или каквото и не, ама каквото и не е наистина. Както Бог на тебе прости, ти да кажеш, представяте ли си заради нашите глупости, Бог и един да каже, край. До тук писнаме с тебе. Ако имаше Инстаграм, Бог ще еш да наблокираме Инстаграм. Но той не е такъв. Той е дал живота си за нас. И ни е дал благословение. Дай момент ни трябва наистина да осъзнаем, че цялата наша грижа, цялата наша любов е към подчинение от Господа, защото Бог ни е дал този подарък и ние се грижим за Него, но Той не е мой, Той не е наш, защото лесно може да ме изчезне. Затова с отворени ръце казваме, Господи, Това е мое, но аз го давам на Тебе, защото е Твое,
защото ти обичаш повече, отколкото аз мога или изобщо обичам. Има една друга история в Новия Завет, между другото, която е подобна като поука от тази история. Спомняте си един млад богаташ, управител, каза, явно е бил един от ръководителите на народа. Отиде при Исус и му каза, благи учителю, какво да направя, за да наследя вечен живот? Той каза, о, в малък ги изпълнявам. Сигурно си е казал 10-те и сега изслушаме дали 11-та заповед. Обаче Исус само му цитира 10-та заповед. Казвам, иди продай всичко, което имаш да раздай на сиромасите. И ще имаш съкровище на небето и ела и ме следвай. Полката, която Исус му казва е, младежо, ти си роб на парите си. Ти си роб на богатството си. Научи се да държиш богатството си с отворени ръце и ела в моето присъствие и кажи всичкото мое е твое, защото ти си ми го дал и бъди готов да го дадеш на мое разположение. Лошото в цялата част на тази история, трагедията, е, че текстът продължава и казва, че лицето на младия посърна от тези думи, той се отиде на скърбен, защото беше човек с много имот. И като продължим да четем, разбираме, че това не е най-жалкото, че той се е тръгнал. Най-жалкото, че не е чул по учението, което Исус дава, защото в това време учениците лупат, които слушат това нещо. Искам да почета историята. Исус погледна наоколо, след като младежи се тръгват и казва на учениците, колко мъчно ще влязат Божието царство в тези, които имат богатство. А учениците се смаяха от неговите думи, но в отговор Исус им казва още, че да, но и колко е мъчно да влязат Божието царство в тези, които уповават на богатството, които са го хванали, които го държат, които не го пускат, които целият живот е мое и създават разки в семейството, разделение в семейството. Защо? Защото е мое. И изобщо не осъзнават, че той е Божие. Защото когато умреш, няма да погребат с всичките хладилници, телевизори, неща, които са твои, които си купил, за които си готов. С сервизите няма да погребат. Нищо, че са твои. Т.е. те могат да нямат, че се сменят всички. По-лесно казва Исус и Камила да мине през един уши, отколкото един, който уповава на богатство, който е стиснал всичко в ръцете си. И сказва, мое, сетията ръце го постигна всичкото. А учениците, първият текст казва, учениците се смаяха, след това казва, а те съвсем се зачудиха и му казаха, тогава кой може да се спаси? Исус казва, за човека е невъзможно да пусне. Целият живот на човека е трупане за мене да имам повече в момента, в който Бог не те срещне. И ти осъзнаеш най-важната истина, че всичкото твое е Негово, защото Той ти го дава. И осъзнаваш Неговата добрина. И осъзнаваш Неговата благост. И осъзнаваш, че в моменти, когато си бил дори против Него, не хайва се за Него, Той пак ти е дал. А ти се обърхал, като си помислил, че всичкото Твое е Твое. Исус казва, по човешки е невъзможно да се спасиш. Ти ще уповаваш на богатството си, на децата си, на всичките работи. Спасението е Божие дело. За Бога, казва Исус, няма нищо невъзможно. И Петър, нашия приятел Петър, апостол Петър, чуйте какво казва. Ето, ние оставихме всичко и да последваме. Няма няколко глави по-нататък, ще видим, че всъщност не оставя. Защото когато Исус каза, че ще бъде убит, ще бъде разпънат, ще бъде убит и тия работи, Петър по дръпна на страна, казва, че така няма да говориш, ни тук от всичко смисъл отказали заради тебе, какви си я приказа. Исус какво му казва?
Зад мен е Сатана. Защото ти не мислиш с Божиите неща, спасението беше по Божия начин. Ти мислиш по човешки и по човешки невъзможно. Идва частта, която Петър осъзна, учениците чуха, ти и аз чуваме, богаташа обаче не чу. И тя е тази. Истина ви казвам, няма човек, който да остави от къща, брат, сестра, майка, баща или деца, или ними, заради мен и заради благовестието, и да не получи сега в настоящото време стократно повече къщи, брати, сестри, майки, деца, ними заедно с гонения, или ще е свят вечен живот. И кой иска да кажеш тук? Няма човек, който да е оставил къща, брате, сестри, майка или баща или деца или нива заради мен. Няма човек, който да е казал Господи, всичкото мое е Твое. И да бъде измам. Искам да го попитам. Мислили ли си някога, че днес ако сме 100 човека тук, че ви имате 100 братя и сестри? По един, по два, някои български семейства имате около 10. Но мислили ли си някога, че когато кажете всичкото мое е твое, изведнъж се окаже, че ти нямаш 5 братя и сестри, но ти имаш 105. И те получат. И връзката ви не е кръвна, тя е много по-висока. Връзката ви е спасителна. И намираш благословение в тия братя си. И намираш радост в тия братя си. Да, Исус това нещо каза, меде, нивите, имота и тия работи да ги използваш като извинение, че не искаш да ме следваш. Майка ми, баща ми, тя. Господ няма да ти остане длъжен. И всъщност, напротив, когато отпуснеш ръце и кажеш, Господи, моята майка е дар от Тебе. Аз до тук мога да се грижа за нея. Лекар каза, от тук нататък Бог. Но Боже, аз какво да кажа? Тя е Твоя. Господи, баща ми. Господи, децата ми. Господи, къщата ми. Тя е Твоя. Ти си ми я подарил. Господи, двор ми, всичко, което има, Господи, аз няма да го държа така, че да не искам да имам връзка с Тебе и това да ми бъде като извинение. Давам го на Тебе, Той Твое, прави с Него каквото искаш, докато през цялото това време Господ ти дава силата, радостта и надеждата и увеличава. И тук не искам да кажа, че като се дадем къща и изведнъж 100 къщи ще дадат такива работи. Говори за нещо, което му различно. Искам да я попитам. Какво предпочитате? Да имате 10 къщи, 20 апартамента и 100 лофя и хора, които могат да ги обработват. И да имате един двустаен апартамент с целия си дом и да има единство. Да се разбирате и да има любов. Кое е по-важно? Това казва Исус тук. Ако ти спреш с апартаментите, с колите, с нивите, с делбите, с парите, с тия работи и ги дадеш всички в моите резерви, кажи, Господи, ти управлявай тези неща в моя живот, Бог те обещава, че ще дойде мир в твоя дом. Защото чрез тебе те ще повярват. Повярвай, ще се спасиш ти и домати. То очевидно, че Исус ми говори за 100 къщи, 100 апартамента. Това е една къща, в която живее мир. Една къща, в която има радост. Една къща, в която има надежда. Богаташа не доизчака да чуе тези думи. Богаташа се казва, това е мое. Аз изпълни 10-те Божи заповеди и Бог в изпълнение на тези заповеди ми даде. Няма да бъде. Нищо, че е благ учител. Исус казва, не. Дай въпрос. Остави го в неговите ръце. Той няма да ти излъже, няма да те изкърдоши. Иска
искам да кажа, мили брати, сте, че Бог никога не ни е длъжни, ама никога. Но напротив, в момента, в който отворим дланите си, сърцето си, ние всъщност депозираме всичко, което имаме на най-безопасното място. При Твореца. Господи, децата ми, не искам мерцедеси, не искам коли, не искам апартаменти, не искам богатство, не искам това. Искам ти да ги пазиш. Искам ти да ги благославиш. Господи, Твое са. Господи, училището ми, Господи, университета ми, абсолютно всичко е дар от Тебе. Той ум не е мой, Ти си ми го дал, Ти така си ми създал. Силите, които имам за работа, не са мои, Твои са. Господи, моята работа е оставена на Твоите ръце. И стигаме до четвъртата част. Първата беше изпита на това да отидат в чужда земя, без да знаят къде отидат. Да се доверят на Божието Слово. Когато Бог повика Авраам тръгна, второто беше да се доверят на Божието обещание. Сама Сара, въпреки че беше в напреднала възраст, придоби сила на зачение, защото сметна заверен онзи, който предава обещанието. И третата част е текста, който сега говорим, където Авраам осъзнава, че Исак е негов, обаче не е негов. Исак е на Божието разположение. И той се доверява изцяло на Господа. Идва третото. Животите на Авраам и Сара виждат благословенията с поколение на небето. С вяра Исак благослови Яков и Исав. Даже за бъдещите времена. Вяра Яков на обиране благослови всеки от Йосифовите синове и се поклони на Бога, подпирайки се на върха на тоягата си. С вяра Йосиф на обиране се спомена с излизането на израелтяните и даде поръчка за костите си. Не знам дали осъзнавате, но тук говори за патриарсите на вярата. Исак, Яков, Йосиф. Историята, която е описана тук, отнема 30 глави в книгата Битие. А ще кажеш, че авторът мимоходно. Звяра Исак едно, звяра Яков едно, звяра това едно, звяра това едно, звяра Йосиф двамата сина и това. А Авраам толкова много време прикарва. Причината е, защото авторът все още продължава да говори за Авраам. Нека проследиме Божието, доверието, вярата на Авраам. Как започна от това отиди в оная земя? Не знаеш къде отиди, защото иди там. Авраам каза, Бог е много повече от камен пръс. Вода и пира на върти. Бог му каза, ще имаш син другата година. И с вяра той и Сара направиха нещо, което даде Исак. Исак се роди, както всеки един от нас се ражда. Много проблеми, много изкушения, много грехове. Склонен си Авраам на два пъти, каза на Сара, кажи, че си ми сестра. Защото си много красива. Човекът знае как да се познава. Ние си много красива, но сега я лъжи. Не взема да му гледа. И се оказа, че Сара е красива, всички я хареса. И накрая, какво стана Божия човек, стана за присмех, защото и фараона и Абимелек казаха, какво правиш ти? Как така му ставиш да грешиме с жена ти? Да облечен и не докосна. Ма и Сара не беше лесна. Дете, от мене не чакай дете. Ето Агар, отиваш с нея. Проблеми, трудности, изпитания и това, обаче вярата надделява до степен, че текста казва с вяра Исак, благослови Яков и Исав, даже за бъдещите неща. С вяра Яков на обиране, благослови всеки от Йосифовите синове, и се поклони на Бога, подкрепяйки се на върха на тоягата си. С вяра Йосиф на обиране, спомена за излизането на израелтяните, даде поръчка за костите си. Да, не знам дали хващаме какво иска да ни каже автора тук. Вярата на татко е вярата и на сина. Е вярата и на внука. Е вярата и на правнука. Е вярата и на прапра.
духа и можем да продължим, говорейки за теб и за мене, вярата на прав, колкото прав трябва да бъде, но да се направим. Защото Бог е същия и спасителната вяра е същия и Бог не се променя. Смисъл какъв е? Бог остава верен на обещанията си. Дори Авраам и Сара да не можеха да бъдат прав си. Те се довериха на този, че той няма да се изкълчи, няма да се откаже, няма да изостави по-редено в живота си. Едно нещо, което всеки от нас търси, една жена търси в един мъж. Знаете ли кое е? По статистика. Сигурност. Защото тя не е глупава. Тя знае, че един ден той ще надебели. Ще погрозни. Тя, която търси, главното да е начинът, по който изглежда, е глупава. Нещо друго. Тя търси сигурност. Тя търси, че когато отидеш в неговите обятия, ти ще намериш отдеха, сигурност и тия неща. Обаче искам да ви кажа, че има една сигурност, която е над всяка една друга сигурност. И това не е което един мъж може да даде, пари, имот или там ласки и работа. Има една друга сигурност и това е Христос да е цар в този дом. По-голяма сигурност от това няма. По човешки погледнато, знаеха историята на Авраам. По човешки, не чрез вяра. Колко от вас сестрите ви се омъжили за Авраам? Но той може да си вани шапката и да казва, утре тръгваме, Бог ми каза и друга земя, всичко. Съдомяване, печки, каквото сте взели край няма. Другия не може да каже, Бог ми каза да пожертвам Исак. Представете ли си кой е Бог в сърцето на Сара? Какво искам да кажа? По човешки поглед на той, Авраам не е мъж, в който една жена да намери сигурност. Изобщо не е. Но от гледна точка на вяра. Доверието на Адам в Бог, отваряйки ръцете си и казвайки, Господи, всичкото ми мое е Твое. Защото Ти си ми го дал, е най-хубавото нещо, което една жена може да има. Един дом може да има. Защото всичко, което мъжа може да даде, храна, облекла, всички тези работи, то е преходно. Един ден изчезва. Но това, което остава е съпругата, децата, вносите, хората, Библията казва, че те са вечни, вечни пада, вечни в рая. Най-голямото благословение да вяра, което един дом може да има, не е всички да имат телефони, таблети, да им е топло и тези работи, а всички те да бъдат представени пред Господа и бащата и майката да молят и да просят помощ за техния син, дъщеря, деца, родини, вечните неща. И това е пример, който Авраам ми дава. И се оказва в текста, че всъщност не е само Авраам и Сара, ми се оказва, че тая вяра върви в техните поколения. И сина, и внука, и правнука, и праправнуците, и тези неща. За този свят целият атлетизъм, който имаме, разум, който имаме, може да ни щака така много бързо и изчезва един ден. Остава вечното. Въпросът, който трябва да се вземе един ден, сега може да си млад, но един ден ти ще станеш като Авраам и Сара. Ако твоите деца, внуци, погледнат през прозореца на вашия живот, какво ще видят? Хора, които са казали, Господи, всичкото мое е Твое. Върви с него както Ти искаш, защото Ти си ми го дал. Или живят хора стиснати, каращи се за неща, които изчезват. За парите, няма не знаете как да изчезват. Една криза трябва, всичко е било. Един крадец трябва да дойде. Една инфлация трябва да дойде. Толкова. Или инвестираш в вечните неща. С
синовете си, децата си. Искам да ви прочета и завършвам с историята на Джонатан Едвардс. Това е един от хората, които Бог използва през 18 век за благословение, за съживление на най-мирите в Америка. И неща искам да ви прочета историята. Той е бил единственото момче от 11 член на семейство. Има 10 деца. Много бедни са били. Джонатан Едвардс е бил уволнен от църквата си, понеже не може да му повишат заплатата. От времето до днешно време има 1400 деца, които са произлезли от него, от него и съпругата му. И 13 от тях са президенти на университети. 65 са професори в университети, 100 от тях са адвокати, един от тях е декан на най-доброто училище по право в Принстън, 30 от тях са били съдии, 66 са били лекари и декани на медицински факултет, 3 от тях са били сенатори, 77 са били държавни служители, 3 от тях са били кметове на градове, 3 са били губернатори на щати, един от тях е бил вице-президент на Америка, един от тях е бил финансов директор на тяхната версия на Българска народна банка. Всички мъже имат университетско образование, всички жени са описвани като невероятни, божи жени, страшно интелигентни, променящи животите на хората около тях. 135 книги са били написани от хора в това потекло на Джонатан Едвардс. Писали са статии в 18 списания и вестници. 100 от тях са станали мисионери и вървят по света и благовестват. Имало е собственици на мини, на корабни компании и на банки. И нито един от неговия дом не е бил бездомен или на социални помощи, нито е бил феноменално проявен. Откъде е почнало всичко? От татко и мама, верни на Бог. От татко и мама, верни на Бог, успея да кажа: Господи, всичкото мое е Твое, защото Ти си ми. И това ти въпроса при сина и при внука. Ще правим. Има една песен, която пеем. Казва: няма надеждата моя, и поема, няма надеждата моя друг основа, освен Христа. Ни труд мой, ни старание е основание мое. Върху твърд камък аз стоя, върху Спасителя Христа, основи други пясък са. На него уповавам аз в най-тъмни и опасен час, благодата му стига ми даже в най-страшните дни. Кога той дойде с тръмен глас, дано да се намеря аз, облечен с правда не моя, а не порочен чрез Христа. Господа ни благослови да помисли. Нека се помисли. Бачи святия праве, какво да кажем, велик си ти, чудеса извършваш. В тази цялата история, Господи, главните герои не са Авраам и Сара. Главни герои си. Защото видимото стана от невидими неща. И разбираме, че невидимото е много по-реално от видимото. Ти благодарим, Спасителю, за тези полуки, които намираме в Твоето слово, и помоля да ни дадеш сила да ги приложим. И да дойде благословение в домовете ни, в взаимоотношенията ни и най-вече една жива и чиста връзка с Теб. Нищо да не задържа, защото Ти, Господи, искаш да ни благословиш много повече от това, което ние си мислим, че е благословение за нас, като го имаме. Моля Ти, Господи, да не сглобяваме. Благодаря Ти.